И здравейте, днес ще направим прилеп, който ще може да лети. Нека да ви покажа стъпките. Ще ви трябва лист и линийка с числата до 30. Прегънете листа така, като на картичка. Разтворете го. Сега ще ви трябва ножица. Изрежете по правата линия, която сте сгъвали с ножицата, за да се получат два листа. Начертайте две такива линии. Начертайте две такива линии. После две такива. И най-накрая две такива. Вземете другата част на останалата част на листа. Нарисувайте този прилеп, но без крила. Измерете тези линии заедно с тези и ги начертайте на прилеп. Дайте същия лилав цвят на крилата, обаче не с фломастри, а с моливи, за да се виждат чертите. Изрежете крилата по този начин и по точните черни линии. Пригънете по този начин двете първи линии отзад. Вторите две линии по същия начин. Разгънете крилата и ще получите това. Вземете нарисуваната част с прилепа и нарисувайте тиквичка. Дайте им този цвят. В момента, като изрежете прилепа, ви предупреждавам да бъдете много внимателни с линиите, защото иначе няма да може така да залепите крилете. Пригънете по този начин главата на прилепа, после по този начин. Залепите крилата. И вече си имате прилеп, който ще лети от височина. Довиждане, харесва ли ви? Дайте лайк, ако ви хареса.